кажа, равностоен матч. Така двата отбора бяха избрали коренно различни тактики на игра. ЦСКА първото по време особено така задържаше и повече топката. Ние, както знаете, нашата философия поне на този етап с този отбор е да играме на контратаки, при една от която се получи гола. Първите 10 минути така малко не, че бяхме изненадани, но не бяхме протренирали игра срещу трима в защита. И така при изнасянето на топката допуснахме малко слабости, след което се ориентирахме доста добре и затворихме пространствата и си изчакахме нашия шанс и така добре и спечелихме матча. Това е. Добре, въпроси има ли отзад? Не виждам. Заповядай. Най-вече надиграхте ЦСКА. Аз ви казах това, което направихме, че се ориентирахме много бързо. Много бързо се ориентираха футболистите, естествено с наша помощ, се ориентираха футболистите в тяхната схема, която излязоха да играят. Мисля, че за тях им е за първи път. Говоря за ЦСКА. Ние също не бяхме играли така също тази схема, но бързо научиха ритъма. И така с доста взаимопомощ и естествено с доза шанс, което аз го отчитам, спечелихме матча. Според мен е заслужено го спечелих. Добре. Вече са на второ място, т.е. стират мечтите ви. Този въпрос ме питат не само мен и другите мои колеги постоянно, докъдето можем. Докъдето можем. Изградихме един отбор, все пак работиме, може би този месец, да, миналата седмица навършихме една година с този отбор. Изградихме така добър колектив, изградихме начин на игра, накарахме футболистите да си повярват. Имахме много тежки моменти, естествено, знаете. И в момента, така естествено и с новите момчета, които вземахме, визирам Бадема и Старокин, които внесаха също качество в нашия отбор. Мисля, че сме заслужено. Мога да кажа, че сме заслужено шестицата. И според мен е заслужено се бориме за евроквота. Не знам дали ще спечелиме, надявам се, но се бориме заслужено за тези места. Какво мислите до края на шампионата? Съборите преговори нещо да продължаваме? Естествено, че се борят, но това не означава, че примерно той ще подпише. Естествено, ние като треньори искаме всичките тези момчета или 90% от тези момчета да останат в отбора. И да добавим още примерно 2-3 имена и мисля, че ние сме показали, че нашата селекция не е мащабна и се състои не от големи звезди, а от хора, които ние искаме и които мислим, че ни свършат работа.